И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Дед Гризли и днес ще ви покажа как да си сложите скин на героите в CS. Аз вече си сложих на Артик, аз сложа на Саса, ако разбирате, в Саса. Този от двойката, Сас. Ето го, вижте го, ето, този. Сега ще сложа един скин на него и ще ви покажа. Е такъв. Е такъв. Натискаме тук. Сега. Ето. САС. И ето тук. Тук слагам и още. Листа в компютъра. CS Strike. Models. Player. Зато какво пише САС, къде ето САС. Ето. Самени файла. И сега само трябва някой да му убие и да видим дали станали. Аз ще първо ще ви дадем на станало. Да и тук да видим на тези две. Даже ги накарам да дойдат на ярта. Ето го бомбата. Огни, бе. Аре, бе! Дай, само ще направите така. Браво, бе! Не ми е станал скинът, не знам защо. Значи не става, значи не го правят. Значи може да ви стане на вас, но не зная. Сега ще направим на друго нищо. Ако искате на ботове да елате да видите тук. Ето това, подбот. Това може да си отели, това е готино. Сега вижте CSGO, сервери. И ето, сега ще ви покажа още едно некова. Къде беше това? Ето го, модове. Тук можете да си изтеглите MetaMod, XMod, Respawn може да си изтеглиме, но това е за CS 1.5. И мисля това да бъде всичко за този епизод. Дано да ви е харесало, абонирайте за канала, харесайте клипа и пишете в коментарите дали искате да снимам още такива, а следващия път, ако искате на Майнкрафт и съвсем други неща. И това ще бъде всичко за този епизод. Край!